Искам пак и него за стълбището. Като си дойдете при нас, поне да си свършим работа. Това е коридор. Тоест, това е стълбище, не е коридор. Да, стълбище. Това е стълбището за горния етаж. А тази врата, какво има там? Тук ми е офиса. Да, разбрах. Няма да го... Не. А това е трапезария, столова, Да. кухня с хладилник, фризер, Две бани, две туалетни. кухненски бокс, микровълнови, всичко има. Телевизор, радиатор и две бани. Баня тоалетна, баня тоалетна една, малко коридорче с втора баня. Втора баня и тоалетна, луксозна. И направо влизаме в една стая, първата стая с едно легло, гардероб, масичка и още едно шкафче. Етажерчица, ламиниран паркет, легло, гардероба, чаршафи, одеяла. Да. Луксозно изпълнение. И е чисто. Не е толкова за боядисване, но има нужда. Позахабило се. Ето тук се вижда къде се е захабило от чантите, от багажа, където се е захабило. И е нужно е просто наистина освежаване, но то е свързано с много облепване. Сваляне на контакти, на ключове. Ето го тавана на трапезарията. Как изглежда. С тези лунички. Сега вървиме втора стая. И тя е чиста. Едно легло има тук. Нощна лампа. Прозорец, радиатор. Шкаф за дрехи. Масичка. Нощно шкафче. Второ легло. Втори шкаф за дрехи. И от тази стая, срещу нея, трета стая. Малко коридорче. И трета стая. С едно голямо легло. Тук е една ниша, която е голямото легло. Прозорец, радиатор. Масичка и голям гардероб. И е чисто, но се нуждае от леко освежаване, което ще рече с една ръка не е сигурно дали пак идеално ще стане. Просто изпълнението е луксозно. Сваляне на первази. Первази трябва да се свалят и всичко да се облепи. Радиаторите искат да се свалят, за да може зад тях да се боядише, да не се получи разлика.
Просто всичко е педантично нагласено. Пода е ламинат, качествен, дебел, хубав. Хората не пушат тук. Пазят си чисто. Има дори табелки, не се чете сигурно, че не се пуши, но и не пушат. Няма оплаквания и така, но е обем работа. Най-вече облепване с тиксо, с найлони, ламината. Има мебели, които трябва да се местят, които да се, за да може да се боядиса. И вечерта важното е около 9 часа пристигат бригадите. Пристигат най-малко 3 души са, машинисти, кондуктор и началник влак. И това цялото го ползват само те. Никой друг не го ползва. Това е.